Образът на Кан Крум винаги е имал специално място в съзнанието на българският народ, нареждайки се сред тези на най-интригуващите личности от средновековната ни история. С какво Крум е по-специален, по-различен от тях, трябва да се запитаме. Династията на Крум предлага в своите 416 страници един своеобразен калейдоскоп от личности, свързани от съдбата с този велик български владетел. Някои от тях са добре известни, други са познати на малцина но всички те са оставили своята ярка следа в историята на България. С книгата професор Пламен Павлов ни разказва за величието на Крум, който е бил наричан Справедливия, а прозвището Крум Страшни се появява през Възраждането и не е автентично. Крум е имал богат житейски опит. На престола е дошъл твърде млад. Умира изненадващо на 13 април 814 година от инсулт дори се срещат мнения, че има сакрално цареубийство и че е посечен от невидима ръка. Тогава той е бил на не повече от 35 години. Крум е реформатор. Наред с тези военни победи, Крум започва да централизира властта, да създава местни органи на властта и да преодолява все още съществуващото племенно разделение. Същевременно той изгражда много силна армия. Ловко се възползва и от грешките на Византия. Крум е знаел, че може да има силна държава, ако има силна армия и то с модерно оръжие. В книгата ще прочетете още за управлението на Кан Докум, Кан Маламир, Кан Пресиан I, княз Борис Михаил Покрастител, княз Владимир Расате и за двете дъщери на цар Петър. Династията на Крум е за всички, които обичат да научават историята по достоверен и достъпен начин на изразяване.